Повече от 15 години LR е експерт по алоэ вера. Със своята регенерираща и подхранваща сила, алоэ вера е многостранен талант за естествено красива кожа. LR съчетава своите експертни познания в уникален бранд за грижа. LR Aloe Vera – вашият път към естествено красива кожа. За цялото семейство. От главата до петите. За млади и стари. За LR Aloe Vera използваме най-доброто от алоэ вера. Чистият гел от листата във възможно най-висока концентрация. Ето защо за LR сертифицираното качество на гела от алоэ вера е от първостепенна важност. Силната комбинация с ценни биоекстракти прави действието на LR Aloe Vera толкова изключително ефективно. С богата гама от повече от 40 продукта за цялото семейство, всеки получава правилната грижа за своите индивидуални потребности. Грижа за лицето, за сияйна и красива кожа. Грижа за тялото, за мека и нежна кожа. Също и грижа за зъбите и устните, за здрава и красива усмивка. Или специална грижа за усещане за здрава кожа. LR Aloe Vera предлага и още грижа за косата, грижа за мъжа, грижа за бебето и слънцезащита. LR Aloe Vera – вашият път към естествено красива кожа.